Приключенията на хитър Петър. Добре го обръснал. Срещу един празник, хитър Петър отишъл в браснарницата да се обръсне. Браснаря го нямало, зато и чиракът започнал да му се понисва брадата. Къде е майсторът? Болен е. Отговорил чиракът. А ти можеш ли да бръснеш? Охо, разбира се мога. Колко хора съм избръснал. Похвалил се чиракът. Той насапонисал брадата на Петър, наточил бръснача и започнал да го бръсне. Но така бръснел, че при всяко допиране на бръснача порязвал бузата на хитър Петър и на всяко порязано място слагал памук. Я чакай! Размърдал се хитър Петър да стане. Но, бай Петре, къде така? Не съм ти избръснал още наполовина. Зачудил се чиракът. Стига толкова! Нали на половината ми лице посади памук? На другата половина смятам да засея лен. Край.